Роди се идеята със средствата набрани от коледния бал на Ротари и с дарение от самите ротарианци да наберем определена сума, с която да се закупят светодиодни пътни знаци, които да се поставят на уязвими места и най-вече на места, където пресичат деца, т.е. около училищата. За наша радост идеята беше осъществена, събрани бяха малко над 8000 лева, закупени бяха 10 комплекта светодиодни знаци, които със съдействието за което благодарим на господин Райковски, който ни съдейства да намерим оферти и да бъдат поставени самите светодиодни знаци, така че те вече са на лице и ние искаме да обявим поредното дарение на община Троян. Това е, не помня вече кой е поред. Ротари клуб е дарили на детска площадка в Оришак на общината, мисля, че беше 16 000 лева стойността, и градския часовник, който е на центъра. За съжаление, и двете подлежат на ремонт. Разговаряли сме, имаме разбиране с общината. Часовника ще бъде ремонтиран тогава, когато бъде ремонтиран градския площад, тъй като има в основата проблеми с плочките и поставянето. А детската площадка се надяваме, че до октомври ще бъде ремонтирана, да може да я ползват децата в Оришак и не само децата в Оришак. Така че аз още веднъж обявявам дарението и искам да благодаря на общината за оказаното съдействие. Благодаря.